Вижте, разбирам ви. Бил съм там. Питате се защо нещата не се движат. Защо сякаш има стена пред вас и молитвите ви не минават тавана. Историята за Каин и Авел не е за това кой е крив и кой е прав. Тя е за тежестта в сърцето. Авел даде на Бога най-доброто, защото го обичаше. Каин, той просто изпълняваше дълг. И го разбирам. Всички сме били като Каин. Понякога сме толкова изтощени от живота, че даваме на Бога само остатъците. 5 минути преди сън или каквото ни е останало в джоба. Правим го, защото така трябва, а не защото така го чувствам. Но Йешуа не иска твоите остатъци и не иска да те съди. Той иска теб, истинският теб, дори когато си слаб. Разликата не е в дара, а в това дали в него има любов или просто задължение. Спрете да се борите сами. Оставете Бог да воюва за вас. Амин. Амин.